Величие настояват за касиране на изборите. По думите на лидера на формацията, резултатите от вота на 27 октомври са манипулирани. Ивелин Михайлов твърди, че партията разполага с видеодоказателства за 40 валидни гласа. Според Михайлов, в момента се променят протоколи. Припомням, че след окончателното обявяване на изборните резултати от ЦИК, стана ясно, че Величие има резултат от 3,999 една хилядна от процента не достигна на формацията, за да влезе в 51-я парламент. След това започнаха и протести от тяхна страна и искане за касиране на изборите. Тези избори ние не ги признаваме. Ние искаме касиране на самите избори, искаме нови избори и имаме много доказателства до сега, хиляди, не само в избирателните комисии, а и за това как се купуват гласове, какъв е реда на купуване на гласове. Или ние тук виждаме наистина голямо проникване на мафията в държавния апарат и в държавните органи. В сряда, когато окончателно се обявяваха резултатите от преброяването на Централната избирателна комисия, аз получих послание, че ще бъда смачкан и нямам шанс, просто нямам шанс, ще бъда вкаран в арести, сексуално малтретиран от други мъже, жена ми, семейството, всичко ще бъде унищожено, ако аз не се оттегля.